След като взех червеи от Кресна, вече съм почти на границата, които забрах да взема от София, разбира се, но взехме 300 грама бял червей и би трябвало да стигна. Вече сме почти на границата. Се включиме после от Гърция. Калимера! Така изглежда пътя от Серес до Ставрос. Горе-долу така. Земеделска земя. Не е лошо. И е пълно все такива полета. Не ги знам какви са, все някакви такива белечки излизат. Като памук. Странна работа. Марсиеват, не сме само ние. Това в ляво, което се вижда, долу под долината, е Струма. Почти сме вече на устието на Струма, който влиза в морето. Имаме около 3-4 км. Интересно беше, има черни пътища. Може да се пробва някакъв риболов, но няма да е сега. Това е Струма, вижда се горе, даже има една кола. Може би е рибар. Ето го устието на Струма. Тук влиза в морето. Да, колкото искаш. Такива гледки също имаме. Готино. Какво се прави като хванаме някаква рибка? Нощен риболов на ципори. Гол след гол. Голям кеф. Всеки момент ще кувне. Добро утро! Така преминава първата сутрин. Обиколих, похвърлях. За съжаление не се вижда нито на риба. И май ще приключвам за днеска на този плаж. Плажа Амолфина Керамоти. Ето ги кефалчета, където. Горе-долу така ги виждам аз нещата. Лошото е, че кълват само, ето, минават големи пасажи с големи кефали, но кълват само дребни ципурки. Но пак по-добре от нищо. И така завърши пътешествието до Керамоти. Сега отиваме към Нея Ираклица. Там има кей, порт,
Да видим какво случва. Просто тук комарите са убийствени. Не се издържат. Така че за сега толкова. След 55 минути и 62 км трябва да пристигаме на Нея Ираклица. Това е положението. Да, комари. Тотално мега зле. Риболов 0. Айде. Ето го Кавала. Крайбрежната улица на Кавала. И тази портичката. Останата от ключетата на Максим. Не е лошо. Града си играта. Това е истината. Тук що подминавам Палио, където бяхме преди няколко години на Пепа апартамент. Пепа се каже жената. Може и тук да е било втория къщата. Нямам много спомен. Нея Ираклица. Вече пристигнахме в Нея Ираклица. Сега отиваме там, има Кей. Пристанище да го разгледам. После ще видя какво ще правя. Може и към Нея Парамус да се пусна. На 4 км. Вече пристигам на Нея Ираклица, на Кея, да видим какво ще бъде. Дали ще е интересно. Много интересно, тук за първи път видях знак. Внимание, котка пресича пътя. Жълт знак. Attention Cat Crossing. Яко. Ето го порта на Нея Ираклица. Май няма да го бъдат нещата. Не съм сигурен, че ми допада. Това е плажа на Нея Ираклица. И това е пристанището. Не ми харесва, че не мога влиза с колата тук. Съответно, изчезвам. Отивам към Нея Парамус. Всичко е затворено, closed. Ето. Готово, чака за отварянето на новия сезон. Подредено. Страшната работа.
мястото на събитието. Ще ставам гладен май днеска. И къде стигнахме? Къде стигнахме, Паша Малофи? Малофи улица, където идвахме пролетта. Началото на това. С Калян. Ти да видиш. Май ще се връщаме към нея Ираклица. Да. След дълги премеждия и пътуване най-накрая стигнахме до пристанището на Ставрос. Така изглежда. Сега въпросът е тук ли да спим или да търся на друго место. Добро утро. Изгрев над Ставрос. Това е плажа на Ставрос. Орехите на плажа. Страхотна красота. Изгрев. Закуска на брега. Красота. Какво ще закусиме? Шунка. Гауда. Много вкусно. Топено сирене стандартно. Царевичен хляб. И маслини с лешни клитва и така не можах да разводя аз какво е. Не са лоши. Нищо особено, само стата. Дедо сутринта. Така, какво се случва? Приготвил съм една въдичка с чепаренце, с 4 куки. Чапарето има и перушинка, слагам и бял черви. Долу дъно 30. Първо хвърлям да видим какво ще стане. Тишина и спокойствие. Така изглежда монтирана. Хвърлена на около 50 метра. Чакаме да видим дали ще има нещо. Почуква леко. За съжаление риболова върви към своя край. Безуспешен. Но искам да си пробвам част от новите примамки. Да видим поне как ще играят. Аз мисля, че липсват още 2-3 новите от тези по-големите, но за момента не мога да намеря колата голям бардак. Така че ги пробвам тези една по една. Сега да пробваме този дивак. Див Зърган. Savage Gear Surf Walker 2. 18 см, 29 грама. Горния клас горе-долу на горната част на акцията на въйцата. И така след цял ден на успешни опити
Най-накрая направих една бомбарда. 25 грамова. И най-накрая вече имаме първа рибка. Седнах в ресторант Посейдон. Ето го пристанището. Гръцка салата и свинска пържола. И котето. Чакащо. Така яденето дойде. Не изглежда зле. Първо хвърляне за вечерния риболов. На колова на този полен дистрикт. Ето. Двете пръчки са вече във водата. За съжаление няма пипане. Не знам да се смея ли, да плача ли. Най-малката рибка, която се хваща в момента. Малка мурмурка. Да. Е така. Тишина, спокойствие. Ставрос. Луната. Де да беше по-активна рибата, ще да е уникално. Днеска почваме добре. Първо хвърляне. Кукалче. И така. Днеска май е последния плаж. Май ще тръгваме към София. Нещо ми омръзна. Ето го обяда. Кифличка с галда. 3 вида сирена и една количка. Че има нужда от калории малко. И още една рибка на джикчето с изнесената тройка. Просто нямам думи. Такъв сериозен размер. Но пак по-добре от нищо. Само да вмъкна, че това е лица хищник, който става 3-4 кг. Доста интересно. Дойдох на някакво пристанище 5 км от Аспровалт. Интересно изглежда. Ще видя дали има признаци на риби. Ако има, ще пофърлям, ако не, се връщам обратно. Това е Аспровалт. Тук съм близо до къмпинга на Аспровалт. Тук е много интересен комплекс, много латин къщички. Много интересно. Не е лошо. Човек изпитва да увири. Тук е магистралата, нашата, тази магистрала Струма, новата част. С тези светлителните лампички е много готино. Сега е много осветена. Сега други въпрос, че и лампите и фаровете са такива ярки. Но пак е много готино.